само. Беше мишленце скромно добро. Ладно стоеше само. Навън валеше дъжд и с ведро. Се вятър. Що летеше? Самотно мишлето си беше. Кой ли при мен ще дойде снега? Съвсещо слабо беда. Ето отгоре облаче сиво. Пуснал на птенцето той красиво. Тяло мишлето звучено бледо. Еле крилца ето кацна смело. Какво ти е мишленце, май ти е сне? Че се стиса в твоето лице. Навярно си гладно, няма сила. Тъмно и ще получи закрила. Тето страшно донесе зранца. Бързо си дръпна от своите перца. Ето също дигна главица. Андус враг, щом даде ръчица. Благодаря, че за всичко приятелче. И ме направи